аз съм Асен. Днес ще играем Among Us. И така, сега влизаме в играта, ето виждате. Влизаме тук в менюто, избираме 7 от 15. Стана. Ок. Това ми е скинчето. Мен много си ме кефи, но за момичетата ще го направя розовко. Ето го. Това цветчето, дето е отгоре на главата. Няма да му слагам панталони, защото не е красиво. Интересно е дали ще бъде импостър. Пишете долу в коментарите да видим дали според вас аз ще съм импостър. Според мен няма да съм. Добре, кой ще е импостърът? Кой ще е импостърът? Няма да съм аз. Всички, но не и аз. Няма. Странно. Трябва аз да съм импостър. Нещо май ми лагна. Нищо, пак ще си влезна в мапа. В 5 от 10 смятам да влезна. Ето, влезнах. Вижте го, той е с това отгоре на главата, окото е създал мапа. Странно. Не съм виждал много хора с такива неща на главата. Даже и в Among Us. Много хора се бъркат, че се казва Among Us, но то е Among Us. Кой ще е импостъра? Импостъра, да. Имам страхотно говоря. Браво на мене. Вижте го, той е ленивеца. Видяхте ли го, дето мина до мене? Сега тук ще направим таска. Той как се прави между другото таска? Не! Има умрял. Да му се не види. Кой ли е импостъра? Според мен е той. Сега ще ви покажа кой. Този най-горе вясно. Според мен той е импостъра. Ако искате да правя още хубави видеа, оставете лайки, се абонирайте за канала, за да ме подкрепите и да правим още страхотни видеа. Ето сега ще видим кой ще изхвърлят. Няма никой да изхвърлят. Нищо. Не, изгаснаха светлините. Бягай. Трябва да бягам. Не, трябва да е там отзад. Гледай, сега ще дойда и ще му направя таска пред носа. Ако има човек там изобщо. Дано да няма. Толкова решава таска. Хоп! Сайк! Май видях кой е импостъра. Няма как да е той импостъра. По тия съм гледал как хора се качват върху тия, ама не съм сигурен как трябва да стане. Добре, се тая. Махаме се от тука. Сега смятам да пусна това. Защото имам предположение кой е импостъра. Според мен е този най-горе вдясно. Нали го видяхте? Той прилича малко на каубой. Сега ще видим дали той е импостъра. Чакай малко. Аре, чао.